Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Днес реших да снимам нашия ден от сутринта до вечерта и, разбира се, вече е 12:30 на обяд. Нещо не можах да се организирам сутринта да снимам. Бях на лекция. Аз не знам дали ви споменах, че за поредна година записах още един курс магистърски в един от университетите тук в Швеция по дигитален маркетинг и е супер интересен. Хубавото е, че е само 2 месеца, но е доста интензивен и стоиме доста често лекции, чета постоянно. Но пък нямах търпение да свърши лекцията, за да мога да отида да взема Брайан от училище. Обикновено той ходи на училище сутрин от 8 без 15 до 1, а след 1 вече започва нещо като занимавания до 4 и в 4 часа ги взимам и двамата самели, тъй като детската градина и училището са напълно едно с друго, в смисъл залепени са. Супер много му харесва, минахме през всякакви емоции и той и ние покрай него, беше му странно, беше му трудно, беше му хубаво. Общо, знаете, когато започвате нещо ново, особено когато сте на 5, почти 6, всичко е доста по-така плашещо, отколкото реалността е. Но пък в крайна сметка виждам, че той започва да влиза вече в час, да се отпуска, да намира своята среда. Хубавото е, че има много приятели и това помага, разбира се. Но днес Мики решихме, тъй като и двамата след обед имахме малко ангажименти, които можем да преместим за друг ден, просто да се освободим след обеда и да не го пращаме на занимавания, а да го вземем няколко часа по-рано и да прекараме 2-3 часа заедно, правейки нещо, което ще ни хареса на всичките. Ще започнем сега с един бърз обяд или по-скоро за него десерт, защото той вече е обядал в училище. Тук имат безплатен обяд и е супер вкусен. Всеки път, като се прибере, Брайан ми разказва какво са яли, аз умирам, защото всеки път звучи супер яко и супер вкусно. Затова той може би ще хапне някакво десертче, ние с Мик ще обядваме и след това ще видим как ще протече денят. Ако трябва да съм честна, ми е малко такова тегаво, че Амелия няма, защото знаете, че ние сме свикнали постоянно да сме четиримата. Обикновено не процедираме така да взимаме едното дете, другото да го оставяме. Но пък, когато усетя, че едно от децата има малко повече нужда от нас, чисто емоционално, преценявам, че е правилно за няколко часа да му обърнем единствено и само на него внимание, както се случи, мисля, че преди около месец тя имаше нужда, даже по-малко от мен, преди 10 седмици, имаше нужда така от нас и прекарахме заедно един ден с нея. Но да, понякога да си родител на две деца не е толкова лесно. Абе, вие виждате ли ме от деца? Не е толкова лесно, аз им чуш, че говоря много бързо. Аз съм забравила как се влогва. Гледайте, аз направо и се... Тук ви се изпокарах, избръщолевих всичко, което си имах в главата да ви кажа и почваме влог. На четвъртата минута още не сме почнали влога както трябва. Хай, Брайан! Ей! Я кажи, харесва ли ти на училището? Да. Кое най-много ти харесва от това да ходиш? Да играем на вълника. А кое най-малко ти харесва? Да ми се утряме. Да не обичаш да се удрят. А какво до сега, където си ял на обяд, най-много ти хареса? Що аз им казах, че имате много вкусен обяд всеки ден. Анкорваме бред. Това знаеш как е на български? Не. Хот-дог. Хот-дог. Хот-дог ядохте? Хот-дог папахме ония ден. А днес какво папахте? Нещо. Чили. Чили кунконе? Не, супа. Супа? Ма за спанак? Глупости, тата, ти си ил. Аз не обичам зуби. Аз много обичам. Беше ли вкусна, мамо? Не от моите зуби любимите, аз не ги харесвам. Твоите? Не е била от любимите. А коя ти е любима? Потатисте, ако ми баба ми прави. Так, ето баба ти прави картофената супичка. От на баба супичката няма по-вкусна. Да, има по-вкусна. Коя? На мама не е ли по-вкусно? Да, да. Виж колко си дипломатичен! Браво, мамо! You are in the spotlight, I am hidden. Reaching out for your hands, can you feel me now?
to give a sign that I'm right here. Cause when I am without you, I am fading out. Ние предния път си мислихме, че това цветенце се яде. Да. Това за мен ли си тия палачинки? Не, за мен. Това е maple syrup, сладко от ягоди и сметана. Вкусно. Аз знаеш какво ще хвапам? Това са най-вкусната паста, която съм яла в последните години. С пилешко, с някакъв бял сос, който нямам идея какъв е. И с лешници. Толкова е вкусно. Мики, ти? Аз изех някакъв сандвич. И тогава добър апетит. Добре ли? Обаче с виличка и нощче. Тата ще ги разреже. За да може да веш с виличка, защото сме на ресторант. Това не се яде. Нека да не си излезеш сладко от ягоди. С днешното видео ще се включа и в предизвикателството на Queens и ще споделя няколко трика за по-лесно ежедневие, трикове, които ми помагат сутрин най-вече, преди училище, да мога да оправя децата, да ги нахраня и да излезем на време, защото ако имате деца, които ходят на училище, най-вероятно знаете, че часовете или този един час преди да отидете на училище е най-стресиращия през целия ден. Все се бърза, все нещо се забравя, все някой е недоволен. Затова искам да ви споделя моите трикове. Предизвикателството е вдъхновено от новата опаковка на соковете Queens, която е с иновативна форма за по-лесен захват за наливане, както и с една много интересна капачка, която човек може да отвори буквално с едно завъртане. Променили са дизайна на тяхната опаковка, за да могат да спестяват време и поради тази причина искат да предизвикат хората да споделят тяхни трикове, които спестяват време в тяхното ежедневие. Първият трик, който ще ви покажа, е свързан с спестяване на времето сутрин, когато трябва да приготвите закуска, а няма достатъчно време. Тъй като гледам закуската да е по-засищаща, тъй като първото междучасие чак в 10 часа, а от 6 до 10 има много време, правя най-вече или увесени ядки с плодове, или от моите любими здравословни гофрети. Знаете, че те се правят с извара, с овесени ядки, с яйца, то се засищат. Първото нещо, което правя, е предната вечер да направя самата смес, като правя смес за 2 дни подред. Тя може да се държи в хладилника до 3 дни, без проблем. Правя си сместа, измивам си плодовете, старая се да няма деца около мене, които да изяждат плодовете, които са за утре сутринта. Подготвям им чиниите, приборите, това, което ще се слагат на гофретите и така сутринта, като се събудим, само вадя сместа от хладилника, набързо я изсипвам в гофретника, който за 3 минути е приготвил гофретите и имаме бърза, топла и вкусна закуска. Може да направите гофретите и от предната вечер и просто от сутринта да ги затоплите в тостер, обаче на мен повече ми харесват директно направени сутринта. Следващия ми хак, който според мен може да ви е супер полезен и да ви спести супер много време сутрин преди училище, е да подготвите тоалетите за цялата седмица, не само за следващия ден, за цялата седмица заедно с детето. Не знам за вашите деца, обаче Брайан и Амели, преди да започнем да правим това упражнение цялото, постоянно бяха недоволни сутрин. Обличаха се по 100 часа, защото постоянно един не му харесваше роклята, която съм избрала, на друг не му харесваше нинджаго бузата, искаше някаква друга буза и общо взето беше едно постоянно мрънкане. Затова не знам даже откъде го видях това, мисля, че някъде в Инстаграм. Започнахме всяка неделя, първо с него, после с нея. Избира си, ето сега ще ви покажа как изглежда. Избира си бузи за всеки ден от седмицата, като сега сме направили 4 тоалета, защото днес е понеделник и вече си е носил единия тоалет. Но ги разгърна да ви покажа. Избира си бузи за седмицата, панталони, даже го карам да си сложи и чорапи, които ще носи, за да може направо сутринта, като си вземе купчинката с тоалетчета, да му е удобно. След като ги сгъним, ги слагаме ето тук и той много лесно си отваря, вижда си
кое иска, да кажем днес му не се носи синьо, взима си купчинската с синя буза, има си там панталони, чорапи и се облича без проблем. Правим абсолютно също и сами ли и мога да ви кажа, че това ни спестява супер много време, затова това е моя следващ хак. Следният съвет или трик, който мога да ви дам, за да спестите време сутрин, е ето тази моя измайсторена, измислена станция за детски неща, която направихме още преди няколко години, но сега доукрасихме поради наличието на нови неща, които трябва да събираме. На тази станция се намират всичките неща, от които имат нужда сутрин. И е много лесно просто преди излезем да си вземат якетата, да си вземе и Брайан чантата. Това е между другото моята чанта, с която тренирам, държа си я там. И да излезем през вратата, без някой да забрави нещо, защото всичко им е пред очите. Вечер след като се прибереме, те веднага си закачат ето тук тяхните якенца и Брайан си остава обратно раницата, за да може на сутринта да си я намери. Понякога си я остави на земята, но аз му напомням и му мрънкам да се научи да си я оставя в ето тази кошница. По принцип трябва да взема някоя по-малка кошница, защото тази взема доста място. Преди използвахме ето тази пейка, обаче тя в един момент почваше да бъде затрупвана с хиляда други неща, които нямаха общо с училището на Брайан и раницата я забравихме няколко пъти, затова въведох идеята с ето тази кошница. Нещо, което забравих да ви покажа, е ето тази стики бележка, която сме сложили на неговата височина, за да може, ако случайно е забравил да си вземе раницата, да му напомним, а и на нас да си напомним, да я вземе. Много се надявам, че триковете ми ще ви бъдат полезни, ще ви спестят поне някакво време сутрин, ще направят сутрините малко по-спокойни, защото въпреки, че са много елементарни и лесни неща, наистина спестяват време и наистина правят живота ми много-много по-лесен. Ще оставя линк към предизвикателството на Queens и тяхната специална лендинг страница, на която може да разгледате и други трикове в други теми и ако искате, може и вие да оставите и да споделите вашите трикове за по-лесно ежедневие. А сега аз се захващам с миенето на нови плодове за утре за закуска и след това с вечерята. Трябва с Брайан да седнем и да напишем ето тази картичка, защото Брайан утре е на първия си рожден ден, за който много се вълнуваме и аз и той. Първоначално той беше малко така притеснен, защото до сега никога не е ходил на детски рожден ден без нас. Като цяло никъде не е ходил никъде без нас, освен при баба си и при дядо си. И му беше леко притеснено, но се разбрахме, че ще останем колкото има нужда от нас и в момента, в който се почувства сигурен, ще си тръгнем. Той е в една съседна къща, така че ще бъдем много наблизо. Сега ще започнат детските рождени дни всяка седмица почти, защото тук има правило. Не правило, но като може да го наречем хубаво правило, че когато каниш някое дете от училище, трябва да поканиш или всички деца, или нито едно. Ако имате, разбира се, приятелски отношения с семействата извън училище, може ли да се свържиш с майката на определено дете и да кажеш, абе, може ли да дойде той на рождения ден, каним го. Но като цяло, ако оставяш покани, те имате нитки като шкафчета, ако им оставяш поканя, или оставяш на всички деца, или на никое, за да не се чувства някое дете изключено и недооценено и според мен е много хубаво, въпреки че не знам как се организира рожден ден за 20 деца и как се гледат 20 деца, защото тук родителите така процедират, че просто да карава детето пише, примерно сега както пише, рожденият ден ще бъде от 11 до 1, носете им, пригответе им специални дрехи за навън, защото партито ще бъде навън, явно в двора, защото как ще кажат 20 деца у вас. И това и ги оставаш тия деца и те правят лудница и след 2 часа отиш да си ги вземеш. Но да, ние преценихме и с него обсъдихме, че за да се чувства той спокоен, ще останем известно време с него и вече когато той прецени, че е окей, ще си тръгнем, което смятам, че е съвсем нормално. И след малко, като наготвяш, трябва да напишем този Дарт Вейдър.
картичка. Ще му помогна да му казвам кои букви да пише, защото понякога все още му е трудно, като му кажа цяла... То не понякога, но все още му е трудно, като му кажа цяла дума, да знае коя буква и как да го напише. Но аз не мога да разбера, тая камера нещо съм и направила. Не, сега се приближава. Им чуш, че е супер, супер наблизо. Или ръцете са ми окасяли, или лицето ми е пораснало. По-скоро това. Ти графиско подали се доги. Е, не сега правим. Значи, защото аз мога перфектен швенски. Еми на мен е някоя ми... Чакайте, приятели, сега малко. Да, може да го кажеш, но не... Как ти го кажа, смисъл, като отидеш на някакъв родител? Чакай да им обясня на хората сега. Това е картичката, която Брайан написа, аз му диктува какво да напише. И тъй като на повечето картички, които аз съм получавала, пише gratis Oscar Edsy, кой, което аз винаги съм си превеждала, нали, честито, с пожелания от Edsy, кой. Обаче се оказа, че всъщност това, което сме написали е честито пожелава Брайан. Това е като такъв поздрав по радио Веселина. Ама не може. Ама може ли да се каже така? Може бе, смисъл. Ами какво ми се, Мики ми се подиграва тук? Еми не, поред мен е много по-хубаво да кажеш честито рожден ден пожелава Брайан, колкото честито пожелава Брайан. Искам да ви кажа, че честито рожден ден на шведски е gratis, по Фодерлсе Даген и се пише с 1000 ота, с точки, запетайки и чудеси, ще да измъча детето. Така че gratis Oscar Брайан. Честито пожелава Брайан, брата на булката. Учите, няма да спира да произнася тия ота с двете точки. Голяма мъка ми е това, когато му буквувам и само Мики от другата стая се чува. При нас казвам, кажи как е. Е. Коя друга? Е. Не, кажи Рато. Ер. Ти как казваш? Аз казвам Мар. Да, то е Ер. Кое е друго? Кажи О. А. Ти кажеш А, то е О. А коя друга? О е Ъ. Кажи, кажи тая Ъ. О е Ъ. Ъ. О е Ъ. Ъ е Ъ. Ще започваме курс по шведски, хора. Искаме да ви пожелаваме лека нощ от нашото Ъ е Ъ. О е Ъ. За домашно всички сега като свършите влога, за цялата погледалата и почте О е Ъ. От Р. Окей. Значи, ако ако не чувствате, че ще повърнете. Значи не е правилно. Кажи някаква странна шведска дума. Като е странна. Gratis по фърен се дога. Явно. Добре, казваме ви на шведски. Хейдо и ще се видим скоро. Гонат. Гонат. Чао, чао.